Модното наследство на радикалната активистка и британска дизайнерка Вивиен Уестуд отива на търк. Наричана майката на пънка, Уестуд започва кариерата си в Лондон през 70-те години на миналия век и продължава да работи до смъртта си през 2022 година. Личният и стил е бил толкова ексцентричен, колкото и колекциите, които е представила на модния подиум. Вивиен беше олицетворение на оригиналния пънк и мисля, че нейното свободно мислене се отразяваше на всички. То е въплатено и във всичко, което виждаме тук. Тя никога не се ограничаваше от правила и правеше каквото пожелае. Налични са 260 екземпляра, като всички произхождат от собствените й колекции. От предизвикателни рокли, украсени с английски банкноти, до структурирани корсетни рокли, нещо като почерк за дизайнерката. Включени са и аксесуари, проектирани от съпруга и Андреас Кронталер за нейната модна къща и всичко е от най-високо качество, каквото може да се очаква от един моден гигант. Една от звездите на изложбата е корсетна рокля от сиво кафява копринена тафта от есенно-зимната колекция на Уестуд за 1998-1999 година. Dress, is... Бих казал, че тази рокля е може би най-значимата от целия търк. Самата Вивиен е носила тази рокля на събитието в музея Виктория и Албърт през 1998 година. Освен дрехите, на търга се предлагат и аксесуари, включително шапка с пера, чанти и различни обувки. Ще бъде продадена и серия карти за игра, които тя проектира през 2017 година, за да събере пари за Greenpeace. Цените на предметите варират от 100 до 10 000 британски лири. От модната къща очакват приходите от търга да надхвърлят половин милион паунда. Постъпленията ще бъдат разпределени между 4 благотворителни организации – Фундация Vivian, Amnesty International, Лекари без граници и Greenpeace.